Ако ви боли рамото, добавете тези упражнения към вашата загрявка. При тяхното изпълнение е важно гърбът да е справен, да не се клатите или огъвате, погледът трябва да е напред и при болка или дискомфорт да прекратите моментално движенията. Първото упражнение е външна ротация с двете ръце. Еластика се намира пред тялото и разтваряме китките в страни, като се стараем да не отлепяме много лактите от тялото. Второто упражнение е външна ротация с една ръка, единия край е фиксиран, а с другия разтваряне страни, като пак внимаваме за лактите. Третото упражнение е вътрешна ротация. При изпълнението е също, но този път прибираме ръката към тялото. Отново внимаваме за лактите. Четвъртото упражнение е диагонално вдигане. Долния край е фиксиран, може да го държим или да е фиксиран за уред и разтваряме другия край нагоре диагонално. Ръката е изправена и не сгъваме лакътя. Повтаряме същото движение с втората ръка. Петото упражнение е диагонално рамено разгъване. В този случай горния край е фиксиран и издърпваме втория диагонално надолу. Шестото упражнение е фейспул. Фиксираме някъде еластика и придърпваме с две ръце китките към лицето на нивото на очите. Лакти са на височината на рамените. Седмото упражнение е дърпане за задно рамо, като изпълнението е почти също, но този път предърпване към рамените. Лакти, рамените и китките са на една височина. Осмо упражнение – повдигания или лай повдигания. Фиксираме отново еластика и с двете ръце придърпваме над главата и леко страни, като образуваме буквата У. Последното упражнение в този клип е вдигане в страни, като според зависимост от вашите възможности или типа еластик може да го изпълним с една или две ръце. Фиксираме под крака или под краката и вдигаме ръката в страни до височината на рамото. Ако информацията ви е била полезна, искате да получавате още и да обогатите вашите знания, последвайте ме в другите ми социални мрежи. Ще намерите линковете в описанието. Благодаря.